Отново е петък и аз отново ферментирам. Всъщност, слава богу, не ферментирам, но ще ви покажа как да приготвите ферментирал чесън, който може да използвате през цялата година. Може би се чудите защо точно ферментирал чесън. Причината е, че чесъна беше намален в магазина и аз не можах да устоя на хубавата цена. С това купих повече, както направих и миналата година и произведох ето този. Това е съвсем малка част, която остана от него. Първата ми нелека задача е да обеля чесъна и разбира се да запазя обелките, за да направя чесън на прах. За това ще използвам един метод, който е много популярен напоследък и то е буркан. Взимам скилитките чесън. Успях да съберя около 5 или 6 килитки и сега е време за солидно отбръсване. Съм сигурен, че се получава. Греда. Продължаваме да имаме необелен чесън. Време е да използвам ножа. И тъй като трудовата ми характеристика не включва само беленето на чесън, ами и други задачи, и понеже беленето се оказва много бавно, ще използваме поредната техника. Попарваме чесъна с малко вряла вода, да видим дали ще проработи. Слагаме ръкавица, тъй като водата със сигурност е гореща. Сипах я преди няколко секунди и опитваме. Очудващо техниката работи, за съжаление тази скилитка няма да бъде използвана. Да, определено този метод е по-добър, ако не се притеснявате от това, че трябва да пипнете чесъна с ръка, докато е все още горещ. Минималното изискване, за да имате добра ферментация, е да използвате везна, хубава нейодирана сол и чиста вода. Сега е време да залея чесъна с вода и да пресметна 2% разтвор на сол. Имаме 400 грама вода плюс чесън, умножаваме по 2%, получаваме 8 грама сол. Да. 2 по 4, 8 точно така. Добавяме 8 грама сол и затваряме буркана. Ще оставя ферментиращия чесън при всички останали мои ферментиращи проекти за около седмица, след което спокойно мога да го прибера в хладилника за неопределено време. Както вече споделих, това е чесън, който съм приготвил миналата година и продължавам да използвам повече от година по-късно за абсолютно всичко, което готвя, вместо обикновен чесън, особено когато нямам време да беля, тъй като, както забелязахте, беленето не е най-приятният процес. В унисон с моята Zero Waste практика в последно време ще използвам ето тези обелки от чесън, за да приготвя чесън на прах, но за тази рецепта малко по-нататък. Вие не забравяйте, че всичко ферментирало е изключително полезно за стомаха и за вашето здраве, така че опитайте да ферментирате нещо, разбира се, бъдете внимателни и очаквайте следващия ферментационен петък с мен, Боби от Amuse Bush.